Чакай, дай назад, дай назад. Стане тук. Пайса. Що е клапана? Той има опит с чуждите коли и чуждите булки. Чужди булки и чужди коли не ги жали. Чуваш ли как скърца? Няма страшно, човек. Клапан, груба грешка. Не го замървил, аз те познах, не го замървил. Просто спря. Не. Голям бак тук, брат. Той щапкайте, бе. Сега дай го дупни, бе. Дай го дупни, бе, сега. Чакай. Сега да го дръпни, бе. Сега трябва да се дръпни само. Ти ли спуси на това? Не, патрола. Чакай. Да. Я подържи. Това е паметен клип, да знаеш. Живеем си. Де? Не го изживяй. Другата седмица пак ще искаш. Седмица мога доста сяко мазни. Що взема? Кой е възстанник? Аз стига, то му дълго въжи. Стига! Стига, Може да бъде. Дай стрелата, не сля. Татан! То дълго е. Мишане, стой, то дълго е, джеве. Много ми ниско, човек. А? Иначе минах. Да. Много ми ниско. Тук ти трябва да си мъничко засилка, ще я превали. Обаче нисичко грабна. Аре го кантара. Там те грабна. Голяма мърша ти карам. Ага, мърша ли? Човек, ти не си виждал джип дет ни вари. Чупно са броя тепте. Малко по-други гуми. Той му трябва един размер малко по-високи гуми и ще пръсне. 31 трябва режима. Няма, ами ще режем ко? Кой е отзад? Другия патрон. Аз забрах, че... Ай, Мишо! Готово е. Аз забрах, че пред нас. Да, Клапи, нема. Въжи да не е вързана вода. Не, Вързана, да. не бе, това не. Стига! Той не чува. Той го свлече. Готово. Не чува, да знаеш. Ти знаеш ли случая със Соня?